Здравей, голубе. Това направо тук се отнасям към тебе. Сега ще правя клипчета за твоя сервер. Величко. Сложи и сега ще импровизирам, ще построя нещо, защото нямам идея какво ще е. Започваме. Първо започна с къща. Може би, докато ще направя основите само да види за какво става въпрос, ще приберете ви, как е готово, ще пусна. И това ще е. И трябва да след малко. И ето го. Завърши тази къща. Заведена. Всичко на сега. Тук, например, правя някакви вазички, така нещо. И, например, да кажем, излезе си от къщата. Отиваш в градинката, градинка. И тук се качваш нагоре. Това нещо тук клипче, нещо такова подобно. Ето тази площадка. И сега да започваме.
приемеш. Пък и да не ме приемеш, няма нищо. Макар че много искам да игра в някакъв качествен сервер. Без гриф и такива неща. Защото то вече тя не се намират такива. Всички са някакви умрали, лагващи. Не само са грифа. Това е. Аз игра